емисията ще видите. Хибридният модел образование продължава. В училище се връщат учениците от 5, 10 и 11 клас. Обвиняемият бизнесмен Васил Бошков предложи на Слави Трифонов да се обединят за изборите. Той отказа. Наближава крайният срок за изготвяне на технически паспорт на сградите. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на канал 0. Учениците от 5, 10 и 11 клас от днес се върнаха в училище. В същото време тези от 7, 8 и 12 клас отново ще учат дистанционно. В едно от най-големите учебни заведения в комплекс Меден Рудник, основно училище Елин Пелин, учебният процес за петокласниците стартира нормално. В основно училище Елин Пелин от днес 7-те паралелки петокласници отново са в час. В учебното заведение се спазват всички мерки за безопасност. Всички класове са в класните стаи по изисквания и насоки, които имаме от Министерството още в началото на учебната година. Нямаме заболели деца, нямаме проблеми. Санитарният контрол е стриктен. Сутринта са проверени всички деца преди влизане на входа за съответно температура. Прави се дезинфекция, четирикратна дезинфекция. Освен това, училище Елин Пелин разполага и с три входа. Това позволява сутрин да не се получава струпване на учениците. В момента началният етап е разделен на две. Влизат от различни входове и от третия вход влизат пети клас. Имаме три входа общо взето и влизат в различен часови порядък. Започват от 8 без 10 пети клас, 8 и 15 четвърти и трети и 8 и 30 влизат първи и втори клас. От 4 до 17 март в училище ще бъдат учениците в начален етап и учениците в 6, 9 и 12 клас. Останалите ще се обучават в електронна среда. Френският посланник Флоранс Рубин бе на посещение в Бургас. По време на визитата си тя се запозна с учебния процес в училищата Константин Петканов и Елин Пелин. В училище Константин Петканов Флоранс Рубин бе заедно с педагози и преподаватели на Френският инспекторат по образованието. По време на посещението си в училище Константин Петканов, гостите разгледаха учебната база и се запознаха с работата в средно училище в България. Като такъв тип училища те нямат, което да обхващат ученици от първи клас до 12. И тази визита е като начало за контакти, сътрудничество, връщане на визити, евентуално вече разработване в проекти и една по-дългогодишна работа. Обмяна на добри практики, като ние имаме какво да покажем, но имаме какво да вземем от френската образователност. Днеска ние ще покажем иновативни практики от семинарни, като се комбинират няколко учебни дисциплини в един урок. С огромно удоволствие придружавам представители на френската образователна система с ръководни длъжности и съответно преподаватели, които са тук в рамките на проекта по програмата Еразъм с цел установяване на партньорство в рамките на тази европейска програма. За нас също е голямо удоволствие, че сме тук и имаме възможност да се запознаем с български училища, с които желаем да си сътрудничим в рамките на проект, който е посветен на климата, на отношенията в училище с цел превенция на отпадане от училище. Това не е първа визита на Флоранс Робин в учебното заведение. Именно по нейна идея са направени паралелки с изучаване на френски, испански и руски език. По време на посещението си в основно училище Елин Пелин, Флоранс Робин имаше възможност да наблюдава и час по френски език в пети клас. През последната година училище Елин Пелин, освен иновационния проект за чуждоезиково обучение в първи клас френски, английски и испански, въведе изучаването на тези езици в пети клас. Като колегите, които преподават френски, испански и руски,
експериментират и провеждат бинарни уроци в електронна среда, като освен междупредметни връзки по различни предмети, френски с английски, френски с история, френски с география, много често се работи в сферата на общото между френски и испански като романски езици, френски и руски като вариант на развитие през различните исторически епохи. Френския много се доближава до английския и ако примерно отида в някоя страна, където се говори френски, ще го знам и ще мога да общувам с хората и може да се разбираме помежду си. Смятам, че е доста хубав език и че ако отида на различни места, ще ми потреба. Ми смятам, че е хубав език, лесно се учи и наподобява на английския. От своя страна учениците от основно училище Елин Пелин бяха подготвили стихове на френски език, както и музикални изпълнения. Куривит, куривит, дан ваш елюсер поле, куривит. Бизнесменът с 12 обвинения Васил Бошков, чиято партия Българско лято не бе регистрирана за парламентарните избори на 4 април, предложи общи листи на Слави Трифонов и неговата партия Има такъв народ. Много от целите на Българско лято и политическа партия Има такъв народ съвпадат. Политиките също. Предлагаме участие с общи листи на избори 2021. Слави, ако наистина искаш да спасим България, да се обединим, написа тази сутрин на страницата си във Фейсбук Васил Бошков. Шоуменът и лидер на партия Има такъв народ Слави Трифонов обаче отхвърли предложението. Телевизионният водещ отговори също на профила си в социалните мрежи. Още на 30 ноември аз заявих, че партия Има такъв народ ще се яви самостоятелно на изборите. Аз съм последователен човек и правя това, което съм казал, написа Слави Трифонов. Всичко построено на така наречената подпорна стена на Алепу е незаконно. Това стана ясно от брифинг на наблюдаващия делото прокурор Христо Колев. Две са признатите от съда нарушение, посочи той. Основното нарушение е, че разрешителното за строеж е издадено преди да са представени всички необходими документи, които са набавени, след това съобщи прокурор Христо Колев. Възложител, който е представил документите за одобряване на строителното разрешение няма, както и документите, които са входирани в цялата административна преписка, липсват при заявяването на разрешението, което атакувахме. Има две разрешения за строеж, номер 24 и номер 100. При първото разрешение за строеж, номер 24, то е дадено през месец февруари, а настоящото разрешение за строеж номер 100 е през месец септември. Разликата в инвестиционните проекти в единия случай и другия случай е значителна във време. Днешното заседание на административния съд Сочи, че не може да има подобен строеж, укрепване на свлачище заедно с хотел. Целият строеж, който започва след разрешението за строеж, е изграден без разрешение за строеж, тъй като съда прогласява неговата нищожност. Тоест, няма такова разрешение. Ако днешното заседание на административния съд Бургас, което обявява за нищожно разрешението за строеж на така наречената подпорна стена на Алепу, влезе в сила, цялото съоръжение ще трябва да бъде разрушено. Трябва след това, което постигна прокуратурата, е одобри, че това решение е нищожно и че не може да има укрепване на свлачище заедно с хотел. И този строеж е абсолютно незаконен и следва да се процедира като със всеки незаконен строеж, т.е. да бъде примахнат. Към момента строителството там е спряно заради протеста, който е подаден от прокуратурата и не се строи. Това решение не е окончателно, има 14-дневен срок за обжалване пред Върховния административен съд, посочи още Христо Колев. Днес се навършват 148 години от гибелта на апостола на свободата Васил Левски. Той е обесен на 6 февруари 1873 година, когато в сила все още е юлианският календар. След като в България е въведен григорианският календар през 1916 година, отбелязваме смъртта на Левски 12 дни по-късно, на 18 февруари всяка година. Възпоменателните церемонии обаче у нас се организират ден по-късно на 19 февруари.
Бургаски ученици посветиха изложба на едни от най-видните и знакови български революционери и възрожденци. Експозицията по случай паметните дати в българската история, 19 февруари и 3 март, вече може да бъде разгледана в културния дом на НЕХК. Автори на рисунките са ученици от Свети Свети Кирил и Методий, Петко Росен, Немска-английска математическа гимназия, гимназията за романски езици и Центъра за личностно развитие. Младите художници ще получат сертификати от Община Бургас и предметни награди от регионалните исторически музеи в Русе, Плевен, Ловеч, Враца, Пазарджик, Стара Загора и Благоевград. Експозицията «Българските революционери и възрожденци» се организира с подкрепата на Община Бургас и Центъра за подкрепа на личностно развитие, както и Държавен архив в Бургас. Изложбата може да бъде разгледана от днес до 3 март или виртуално на сайта на Центъра за подкрепа на личностното развитие. Около 100 души са намерили работа по проекта на бургаското сдружение Доза обич отново на работа. Сдружението работи с наркозависими вече 20 години в България, а това е поредният проект в посока по-добра социална интеграция на хората, преодолели проблема си. Нела Иванова от сдружение Доза обич сподели, че те работят по проблеми, по които държавата отказва да работи и през годините са изпълнявали различни програми. Проектът отново на работа е насочен към хероинозависимите от пика на хероина 2004-2006 година. За една много специфична група и по повод на проект отново на работа, който се финансира по фонд Активни граждани от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство за 2014-2021 година и цели да овласти уязвими групи. Естествено, Сдружение Доза обича е избрала употребяващите наркотици, но точно тази група от тези хора, които ви говоря, когато бяха младежи през 2004-2006 година, тези хора сега са едни зрели хора, които всъщност голяма част от тях заради опиятната си зависимост са включени в такива поддържащи програми за лечение. Това са така наречените метадонови програми. Все още има много предразсъдъци спрямо тези хора, а те са в най-активната си възраст до 50-55 години, повечето с образование и различни квалификации. Нашия проект имаше огромен смисъл специално за хората да могат да бъдат икономически и социално включени. Няколко дейности имаше основни, които се работиха през тази една година, благодарение на помощта, която получихме. Основната цел е да отговори на нуждите на зависимите, които се лекуват в метадонови програми, за да намерят и стартират работа. Все повече работодатели са склонни да се доверят на хората, успели да се справят със своята зависимост, защото те често са много по-мотивирани и много отдадени в работата си. Наблюдава се ръст на потърсилите под сон в Центъра за временно настаняване в Бургас. Заради ниските температури през последните дни там са настанени 4 души. Капацитетът на общинския приют е 30 места. В момента настанените там са общо 24. Във връзка с пандемията има ново изискване за настаняване на бездомниците в общинския приют. Това е отрицателен тест за коронавирус, като разходите за него се поемат от общината. Центърът разполага и с антигенни тестове за кризисни ситуации. До момента обаче нямало случаи на положителни проби за COVID. В момента в центъра работят 8 души, като грижи за потребителите се полагат 24 часа на денонощие. Има притеснение у персоналата, и като потребителите са на свободен режим, затова минимум 2 пъти на ден се извършва дезинфекция на цялата сграда, раздават се маски и се спазва социална дистанция. До сега 3 пъти е бил тестван целият център заедно с служителите. Имало е и няколко съмнения, но в крайна сметка хората са били връщани от болницата, тъй като не е ставало въпрос за COVID-19. Предстои вакциниране на служители и потребители, като близо 95% от тях имат готовност да го направят. Първите сергии с мартиници вече са на площад Тройката. Към този момент интересът е все още слаб, коментират продавачи, но бургазлии са категорични, че ще отделят средства за традиционните мартински накити.
На площада могат да се видят разнообразни модели, както от готовите китайски продукти, така и ръчно направени, с много труд и търпение от ръцете на майсторите на мартеници. Една от тях е Витка, която плете и продава мартеници вече цели 23 години. А тази е подготвила повече от 20 нови модела по нейн дизайн. Притесненията й обаче са, че друга година по това време вече е продала половината от стоката си, за разлика от сега. Да, не слушам. Никакво търсене няма в момента. Много е става. Тая година просто е... Той времето е лошо. Хората нямат пари, не работят, кошко от мартеници. Внучката ми тя продава, снаха ми продава. Какво правим? Аз помагам с 300 лева пенсия. Просто до никъде. Въпреки че търсенето на червено-белите символи сега е по-скромно от минали години, от малките подаръци за здраве, за своите близки, всеки минувач е решил да купи. Повечето хора са категорични, че ще отделят поне за най-евтините модели и пак ще си вземат от шарените конци. Аз имам две внучета. Еми те са далече, те са в Кипър. Казвам им, че там също има мартинички, трябва да си купат, да си сложат и както тук, така и там да се спазват традициите. За близките си, за колежки, за приятели, предпочитам от вълна, които са от естествени материали. Обикновени. Смисъл, които си наистина българските мартиници, изчистени, червено с бяло. Не обичам накичани. Чистам традиционните български модели, които са направени от вълна. И всяка година се придържам към тях и тази година също изборът ми ще се спре на тях. Все още не съм избрала. Те първо ми предстои, но скоро и това ще стане. Цените на китайските продукти са най-ниски. Можете да се закупите за 1,50 лв. Популярните шарени прежди варират от 3 до 10 лева за най-атрактивните модели. Гривните остават актуални и през тази година, но най-модерните мартеници са вълнените. Новата годишна такса за лодкостоянка в рибарското селище Ченгенес Келе става 200 лева. Това решиха членовете на Постоянната комисия по морско дело и рибарство към Общински съвет Бургас. Окончателното гласуване на промените предстои на 23 февруари в местния парламент. От Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури не държат лодката да е с регистрация от Бургас, но от Комисията по морско дело и рибарство решиха ползвателите на лодкостоянки да са членове на рибарско сдружение, регистрирано на територията на община Бургас. Промените са свързани с първият етап от проекта по изграждане на специализиран пристанищен обект за обслужване на риболовните дейности в местността рибарско пристанище бивша Ченгенес Келе. Годишната такса ще бъде 200 лева за една лодкостоянка, като в нея влиза ползването на хале, в което рибарите могат да си ремонтират лодките и възможността да вкарват автомобил в самото пристанище. Освен това е осигурено видеонаблюдение и целогодишна охрана. На територията на общината регистрираните рибарски сдружения са 7. 3 в Крайморие, 2 в Сарафово, също толкова са и в Ченгенес Келе. Наближава крайният срок за изготвяне на технически паспорт на сградите. До 31 декември до година всички собственици трябва да са готови с документацията. Процедурата по нейната подготовка може да отнеме повече от година. Срокът няма да бъде удължаван, защото процедурата вече 4 пъти е отлагана. Тя е по изискване на Европейския съюз. Паспортизацията е задължителна за сградите, които са построени преди 2007 година. Глобите са 300 лева, но това не отменя ангажимента на собствениците такъв технически паспорт да бъде съставен. Техническият паспорт отразява реалното конструктивно състояние на една сграда, отразява промените, които са извършени в нея, функционирането на всички системи и е гаранция за безопасност. Процесът по изготвянето му обаче е сложен, особено когато сградата се състои от повече от един вход, тъй като паспортите се правят за цялата сграда, а не по-отделно. Всеки вход трябва да излъчи представители, които да изберат фирми за техническите паспорти, но това често се оказва и най-конфликтната точка. Коя фирма е по-добра, коя оферта е по-евтина? Трудно се събират пари и реално процедурата може да отнеме и повече от година. В момента няма фиксирана пазарна цена за изготвянето на техническите паспорти, но се очаква за апартамент от 60 квадрата тя да бъде в порядъка на 200 лева. Разходите се разделят между живущите в един вход, като е редно това разпределение да се случи на база големина на тези апартаменти, на база квадратура или на друг принцип.
Днес е голям ден за аеронавтиката. Марсоходът Пързървънс на НАСА трябва да докосне Марс. По план кацането трябва да се осъществи между 21 и 20 и 23 часа българско време. Най-драматични са така наречените 7 минути ужас, когато апаратът трябва да се спусне на повърхността на Марс през горните слоеве на атмосферата. Ако всичко премине успешно, Земята би трябвало да получи първите сигнали. Кацането на червената планета се счита за една от най-трудните задачи в космонавтиката, а в миналото повече от половината от всички мисии завършиха с неуспех. Ако всичко премине по план, марсоходът ще търси признаци на биологичен живот на Марс. Давещ се питбул в Тампа, Флорида, бе спасен от приятелски настроено същество. Благодарение на огромен ламантин, или така наречената морска крава, кучето остана живо след часове борба за живот във водата. За съжаление и до ден днешен учените не могат да си обяснят поведението на различни животни, които не само се характеризират с инстинкт за самосъхранение, но издават емоции и чувства. Всеки, който е изучавал еволюционна психология, знае от учебниците, че животните и птиците не могат да преживяват емоции и чувства. Животът обаче често опровергава науката. Такъв е и този случай. Хора забелязали давещия се питбул, който издавал жални писъци от водата. Кучето паднало в реката и поради бързото течение и високия бряг било изтощено до крайност след борба за живота си. То не можело да излезе само. Какво било удивлението на хората, които забелязали в един момент огромно сиво същество под водата да се доближава до отчаяното куче? Това бил огромен ламантин, който останал до него и през цялото време го побутвал и подкрепал, докато пристигнали полицаи и успели да го спасят. Известни като морски крави, тези нежни създания имат дълга фолклорна история и стотици легенди в Африка. Често там ги смятат за русалки и поради тази причина се забранява убиването им. Морските крави притежават изключително нежен характер. Когато изпадналото в беда куче било извадено от водата, добрият ламантин отплувал по пътя си. С това се разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!